Здравейте, приятели! Добре дошли в канала да си говорим за изкуства. Аз съм Димка и съм подготвила нов епизод от серията Зад кулисите, в който ще ви разкажа как поставих първата си пиеса в Франция в 6 стъпки. Затова, ако сте любител на изкуствата и в частност театъра, останете до край, за да разберете повече. Както може би вече знаете, уча театър във Франция, а магистратурата ми е драматургия, писане и режисура. Първо, как се заражда идеята за една пиеса? При мен стана натурално, аз винаги съм пишела, винаги съм харесвала да пиша, пиша стихове, романи и така нататък, но това беше първият път, в който се впуснах в писането на пиеса. И как се случи? Когато бях бакалавър, имахме упражнение в цирка. На мен ми се падна да изиграя булка, която е супер щастлива, че ще се жени, влиза с булчевската рокля, много е готина, много се радва, скача, подскача, прави едни пируети и така нататък, и в един момент, когато казва, че ще се омъжва и започва да заеква, да плаче, да падне на земята, да се търкаля, да реве, да истеричничи. Явно моят учител хареса как бях изиграла това нещо и ме накара целият ден да остана и да го показвам упражнението на абсолютно всички други студенти, което беше готино и някак си се препознах в тази роля, след което ми дойде идеята помощ, ще се омъжвам. И докато се прибирах от лекции, започнах да пиша в автобуса някакви изречения, част от упражнението, рева, плачът, истерията. Даже имаше части от клонска игра в това, което страшно много ми хареса, как лицето от супер щастие може да премени една трагичност, нали? И това е много присъщо за клоуна. Накрая се роди тази пиеса «Помощ, ще се омъжвам». Темата, по която писах, всъщност страшно много ме вълнуваше, защото тя звучи забавно и закачливо «Помощ, ще се омъжвам», а всъщност става въпрос за разводите, за трайността на браковете и как в действителност човек, който излиза от семейство с разведени родители, как той разбира любовта, как той разбира идеята за брака, за семейството и така нататък, защото според мен това беше тема, на която не се говори толкова много. На тема, на която в България като че ли имаме някакво табу, тъй като излизам от семейство с разведени родители, аз винаги съм се чувствала супер свободна да говоря на тази тема, но се е случило, когато хората се притесняват да ме питат, да ми задават въпроси на тази тема, което смятам, че може би е напълно нормално за тях, но за мен е напълно нормално семейството и от което аз излизам. Затова сметнах, че тази пиеса е нужна и въпросите, които поставям, са злободневни и много все повече деца се намират в това положение, които евентуално след време после ще се задават въпроса какво представлява семейството. Втората част е как да я поставя, къде да я гледат, какво да се случи. В университета във Франция има страшно много диспозитиви на разположение, с които студентите могат да разполагат и много конкурси, на които да се явяват за представяне на пиеси, на изобщо сценични произведения. И участва в един такъв конкурс, където журито явно хареса пиесата и веднага след това ми предложиха да я изиграем на следващата година в университета. И те предложиха да я изиграем в кафе-театъра, което за мен беше уникално, тъй като първия път аз играех това, което написах. И много бързо трябваше да скълъпим самата пиеса, защото нямаше време. Аз бях казвала сега тук до края на годината, нали, трябва да намерим да я изиграем. Да се завърти въпроса, просто ми беше интересно да говоря на тази тема. И ето сега и на вас ви говоря на тази тема. И отварям дискусията за въпроси, за коментари и пишете ми в коментарите отдолу. Ще се радвам да отговоря и да прочета всичко, каквото смятате по тази тема с браковете, разводите и животът в двойка. Много бързо, за около месец, трябваше да я направим, да я режисираме с мои съученици, които събрах, моята сестра и нейният приятел, слаж годиник, слаж мъж. Те направиха сценографията.
друг приятел написа музиката и така я представихме. След когато те ни предложиха да я играем в театъра след година, си реших, че ми трябва друг актьор, който да я играе, защото почувствах, че това, което съм написала, е твърде лично към мен, твърде тежко и чувството беше много странно да играя това, което аз бях написала. Беше твърде емоционално за моноспектакъл, който трае 50 минути и аз имах чувството, че съм играла 5 часа. Ако не и повече, просто не бях подготвена психически да изиграя това нещо. Затова аз казах не. Аз ще режисирам, ще правя драматургията, някой друг има напълно качествата и способност да изиграе моя текст. Също така исках да видя как друг човек може да се постави в тази роля и да я интерпретира по свой начин, защото смятам, че това е богатството на театралните текстове. Ти веднъж напишеш ли текста, даваш го на друг човек и той го интерпретира, пречупва през своята призма. Така и направих, събрах нов екип с нова режисьорка, моя съученичка, и с нова актриса, която много харесвах как играе и просто си я представях в ролята. И аз бях влязла в ролята на втори режисьор и на драматург, човек, който обяснява всъщност какво е искал да каже авторът, тъй като аз бях автора, и събирахме много различна и допълнителна информация, както и самите момичета допринесоха със своя опит, със своите връзки, със своят семейство, нещата, които са преживели, и го пречупиха също през френската призма, защото аз пишех от страната на българин, на чужденец, който пристига във Франция, вижда различни модели на взаимоотношения между хората. Там има съвсем различно определение за брака. Има го традиционното, но има и две други категории, които са конкюбинажа и пакс. Хората, които подписват конкюбинажа, т.е. те подписват нещо като договор между тях, че те са във връзка, споделят същите данъци, такси, заплати заедно, и това им предлага някои улеснения в административна гледна точка. Паксът пък първоначално е бил измислен за гей двойките, защото все още няма разрешение да сключват граждански брак, камо ли църковен. И този пакс ми позволявал така пред закона да покаже, че са едно семейство, двойка и така нататък. Ако ви е интересно повече за тези форми на съвместно съжителство и на двойки, пишете ми в коментарите и ще обясня повече и за тях. Така, да се върнем на пиесата. Трябваше да направим нашето професионално продуциране на самата пиеса. Тоест, аз също влязох и в ролята на менеджер, продуцент, пиар и там всичко друго подобно, което като се занимавах с логистиката и с изработването на афишите. Моята сестра и нейният приятел тогава изработиха един афиш. Аз просто допълних някои различни с новите градове и залите, където щяхме да представим пиесата, което беше много интересно и трудно в същото време, защото трябваше да науча много неща много набързо. Във Франция, когато поставяш пиеса, ти си трябва да имаш асоциация, най-малкото което да сте, сдружение, асоциация по определен закон от 1901 година, тъй като аз работя в театрална асоциация за куклен театър. Направихме така, че моята пиеса да мине като нов диспозитив от самия театър. Та пиесата ми, която няма нищо общо с куклен театър, нито пък по-малко за деца, можеше да се играе в нашата зала. И след това трябваше да намеря и други зали, други кафе-театри, което и трябваше да бъда доста упорита и настоятелна за местата, но пък ме научи, нали, да отстоявам себе си, да защитавам проекта, който нося, и си беше доста интересно от пиарска гледна точка. Представянето ми е доста интересно, хората бяха доволни, заинтриговани, отвориха се много дискусии, което пък беше и моята цел – да провокирам мислене и да запозная френската публика с едно българско мислене, с моите си
страхове, с моите си виждания, с моите философии за живота и тези две култури така да ги изблъскам, което супер идеално се получи. Учителите също присъстваха там, също дадоха своите съвети. Да, това беше една възможност да представим себе си, нашият екип артистичен за първи път. За всички беше, нали, един така самостоятелен, официален, професионален проект, който бе изработен и който бе представен на публиката, за което ни бе и платено, естествено. Когато ти плащат, имаш все пак, винаги имаш отговорност към публиката, но когато и ти плащат на всичкото отгоре, отговорността става още по-голяма, нали, защото публиката е ангажирана и финансово. Първото и най-важното нещо, което научих и се разбрах и приех с тази пиеса, бе мнението на другите. Също е важно и също е интересно, тъй като аз се бях глобила в моето виждане и начинът, по който за първи път аз бях изиграла и направила пиесата с моята режисура, с моите желания, този път трябваше да се съобразя и с новите виждания на моята първа избрана от мен режисьорка на всичкото отгоре. А също така трябваше да се съобразя и с капацитета на моята актриса. Трябваше да наместя по някакъв начин пиесата да влезе в нейната кожа, което ми беше трудно да го разбера. За мен беше не тя е актриса, тя трябва да се нагласи на пиесата. Но тъй като не бива да забравяме, че ние все още се учим, все още извървяваме нашия път и сме твърде млади като артисти, сега прохождаме, така че трябва много плавно да става приемането и взаимоприемането на произведенията и това как другите реагират. И преди да ви споделя най-ценният урок, който научих, искам да ви благодаря, че гледахте това видео и ако то ви е харесало, пишете ми в коментарите, кое ви е заинтриговало най-много, кое било най-много интересно, ако темата на пиеста ви е била също интересна, дали бихте искали да я прочетете. И така, пишете ми в коментарите. Та, накрая, най-важното нещо, което научих, може би е да не се вкопчвам толкова много в един проект, а да намеря точното време и начин, по който да го пусна. И трябваше всъщност да приема докъде стигат нашите способности на този етап от нашето развитие и да взема опита, да го науча, да го приема, да го разбера, да го анализирам и да се подготвя за нови проекти. И да съм още по-вдъхновена и по-ентусиазирана и по-мотивирана за други проекти. Да, в крайна сметка ние решихме да приключим този проект с пиеста Помощ. Ще се омъжвам и може би да го дам на някой друг да се занимава с него, ако изяви желание да го постави където и да е било, както и да е било. И просто ние сме имали нашия опит, нашата интерпретация и всичко е много добре. Ние сме взели опита и сме готови за нови приключения. Това е, може би, най-големият урок, който научих. Докато сме на тема с Франция и френският език, абонирайте се за канала ми, ако искате да видите и следващите видеа, които ще бъдат посветени на 6 причини защо да учим чужди езици и особено френски език от серията Арт Пауза. Така че това ще бъде една нова и необикновена Арт Пауза. Абонирайте се, за да разберете повече. И запомнете, животът е вдъхновение, вие също сте вдъхновение. Довиждане и до скоро!